намираме се тук с един от организаторите на Air Dance, Влади. Здравей! Здрасти! Разкажи малко повече за Open Air тази година, какво се случи точно, кои участваха и как преминаха нещата? Ох, какво се случи? Ако трябва да тръгнем отзад напред, се случи това, че от тук си тръгваха много-много щастливи хора и това е най-доброто, което мога да кажа. Непрекъснато идваха хора и казаха, това е много добро парти, много ни хареса, много сме доволни, много ни харесва сцената, много ни харесват артистите и така. Кои са трите най-интересни неща, които може да направи един истински фен, когато дойде на Витоша на този Open Air? Ами, природата е толкова красива, че най-първо трябва да се разходи и да поогледа къде ще си сложи палатката. След това трябва да огледа лайнъпа и да види кой диджей иска да слуша. След това да вземе една бира и да се забавлява. Природата потиква ли към любов и любовни преживявания, особено когато е съчетана с музика? Много даже. Това е един добър стимул, значи. Да, в съчетание на хубав ден, слънчево време, радост за сетивата и след това хубави нощни преживявания с сцена, светлини, лазерни ефекти, танци. Желай нещо на зрителите на Music Space TV. Ами, да излязат от клубовете и да посрещат повече такива събития сред природата. Благодаря много и до година още по-яко парти желая. Много благодаря и аз.